Та пипал, аз съм Изтегнатов и днеска ще играя малко с Ренгър на League of Legends. Като цяло героя е много опнат. И не съм го играл толкова много, само когато играя джунгъл. Цъкам малко с Ренгър и те. Виждате тук героите, които сме от срещния тим, е много по-силен от нашия до някъде. Зависи как се видим. Те инвейт. Еми, що има блицкранк, ще инвейдним. А, нещо ми става с микрофона. 30 секунди до миньон спаун. Техния джунгъл, Джон Сина, опа. Как ще ме хванете, бе? Добре, ще инвейдвам, мисля, що има блицкранк. В принцип е хубаво се инвейдни. Какво ми пингва ти тука, бе? Walk the killer's path. А, е Джон Сина. Айде, е на бара. Е, как не можа го дръпни, жива брат. Strike when ready. Аре, помогнете ми, бе. Заеби, заеби. Много скачи хора има, много. Тапа се почна. Давайте. Ей, прицахме цялата работа обаче. Е, никой няма ми помогне. Е, мерси за подкреп. Мерси за уникалната подкрепа, момчета. Значи си правя соло ред. I seek only the strongest. Еми, те няма получат ганг. Кът няма помагат, няма получат ганга. А, тяхната. Сега кът ме уби и бъфа. Абе, не бива ли така? Ей, момчета, заради такива пада ми. Еми, не можахме и ведним голяма работа, ами ай помне. Мога се изкажа нещо сутрин, съм с краката нагоре. Ай поне помогнете за реда, какво? Или за. Ай че бъдто по-близко. И те веднага се спасиха смутаниците. Но оставиха на кучетата. Те. Като цял Ренгър е доста силен герой, ута му го нърфнаха като чили, защото вече хората, те другите разбират дали е наблизко или не, но това не е чак така голяма беда. Друго, не знам какво му нърфнаха, не помня точно, май нещо с... Ето му правиха мазни неща. Кюто не... А, мисля, че Кюто вече би по-слабо на феросити. Nothing will escape. Друго не знам какво. Ще се опитам да се държа тук след като правих соло такова ред на първи лео. Е малко кофти. Пък ганговите ще ги оставя за после. Този път ще взема джунгъл айтъм спокойно. Миналия път казах, че не е хубаво сега, не трябва, не искам да взимам джунгъл айтъм за Ли Син, веднага ме изядох ти. Еми до някъде е хубаво, до някъде не е. Зависи как се развива играта, мен не ми трябваше в този момент джунгъл айтъма. Но няма лошо, ми направи ти забележка. Две. Сега ще взимам...
Мисля за Меркюрити. Или... Айде сега ще взема някакви поушенки, ако Хемендингъра са фидни. Не знам тогава какво ще правим. Джинкс долу горе, добре цъка момичето. Тоест, Касадина трябва да играе малко в дефенс срещу Хемендингъра. Той е най-гадният мид герой. Е, кой ми е взел вещицата? И както казвам, там много гаден мид герой. Много е кофти играеш срещу него. Трябва да играеш дефенс. Освен ако не си с някой... Примерно... Сигурно Ксерат мисля, че го изкънтри. Тъй като има по... така хубав... някакъв рейндж като него, бе. Но не е сигурно. Зависи от... винаги зависи от това. От героите. Говоря хората, как играят скиловите и... Нали сина за сега няма нито един ганг. То ми се е показвал. Те ми се взем вещицата и аз да отида надолу. Ами 6 си лева, много е кофтите. Catch the trail. Не, няма да рискувам, мисля, че. Ще взема една поушенка. А, стане по-напечено така. Я ви тук има ли някой Warp, Alba. Що не скучи, бе? Не! А, бе, как се измъкна копеленцето, бе? Как, бе? А, бе... There is the hunter and the hunted. А, то Блицкранк не го беше удрял там. Monsters can be made to fear. Следващия ганг на 6 лял. Вече тогава ще мога да си ганкна като хората с ута. Те няма смисъл, те все едно... А все едно Warwick без ут да ганква. В смисъл то няма как да ги... да се чажим върху тях. Или нещо такова. Какво направих ти, бе? Абе, викай си такива идиоти, бе! Тук пада кула. Еми някак да ти помогна да си го фейдвал, не аз. Не играят дефензивно, те е джинкса и те с... Вика от начало ще играя много добре, спокойно. Аз защото исках да играя с Вейн първоначално, нямах на намерение да цъкам с Ренгър. Она вика спокойно, така така. То между другото той ранките игра, ако се чудите. Успокояваш, има айде по милост стихия. Взе Али Кери, е по-голям пик от моя. Да, добре, добре. Айде първи пик де. И нямаш как да ни дам Ада Керито. Не исках, но и го дадох. Catch the trail. Пускам ута.
Това е. Вада пацата. Абе, не, не. Браво, браво. Добре, стенавам, ще си мрем. Е, как го виднах ти то, колко мало е. Майко. Ай, колко мало. Добре, 2-2. Ами има някакъв прогрес. Той наводи доста шиваната. Ай, все пак. Пушат ли идиот, че вземи шивана също Ренектон? Това ми е много обидно. Ай, Ренектон пикна първи. Не смисъл, преди шиваната няма смисъл да вземи Ренектон. Като цяло Блицкранга, между другото, прави не зле куки. Аз се очаквах, че няма цели никой. Но долу горе добре се прави момчето. Джинкса 38 фарм. Кеф. Аз нямам блестящ фарм, но все пак съм джунгъл. Джунгъл. Омага. Все пак съм джунгла и нямам такива възможности да фарме свободно. Гледам да ганкна. Добре, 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 дами и господа. Това се получи много добре. Аре де. Искам го късна. Баща ще е много кофти. Ако го бях взел на късадина. За мен нямаше, ама за късадина. Ще ще ориве всичко за тема. Защото беше си пуснал и Игнайт. О, сега трябва да вземем Когмао. Най-важното. Мъжи е доста финат. Добре. Да. Е, как го взе Джинкса? Той беше тука, Джинкса беше тука, май. О, аз малко си понакъснах. А, тот гъбите. Те, както казвам, не съм много добър ренгър, но се старая да игра с него. Не толкова трън героя, но не съм му свикнал. Аз в принцип не игра толкова много джингъл, но ми се наложи в момента и... Не, нямаше игра блит, тако, саппорт. Защото тук нямам саппорт, че хуба е саппорт, ако ще игра от голд акаунта. Да, вече съм голд, да се похваля. Ще игра от голд акаунта, ако ще игра саппорт. Защото там имам всички ти. Жалко, че направих нито един ганг на топа. Ама не са ма молили. Ай, нямаш толкова нужда от помощ. Убиха, бе. Пак убиха, бе. Да, максвам кито за сега, след туша макс на W-то. Абе, сме някой дефенс, бе, брат. Тон Ренектон, аз имам, кажи речи, повече кръв от него. О, фак! Това беше непредвидено. Джингъл айтъм за сега. А, ще взема латерна. Ще се довърша това бутушти. Ще взема и не такива. Трябват ми още. Трябват ми общо 30 такива. Точки като
кажи речи. Те се взимат от вещици, бъпове и подобни. И от килове, да. И от килове. Затова това е много добър таков. Да, таков. Това е много добър айтъм, че ти дава 3 демидж май на всеки кил. Е, мерси. То гадно ми го взе. А, много гадно. А, ама тогава бубъфа за мен. Трябва ми стак. А, тери, аз получих стак през сист между другото. Ама ще си взема бубъфа. Сега ще се отдадят, ще се... Е, не мога говоря, момчета. Нещо ми става. Сега ще се отдада само на фарменето. Сега между другото 10 часа и стана преди 10 минути. Преди 10 минути. Когато почнахме долу горе. Клипа малко тей. И на седмото небе съм. Те отивам си взема редчето. Ако не са ми го взели. Взели са ми го, е. 20, още 10. И получаваме нотко. Става това огънчето. Става като това. Не мога ви покажа. Ама смисъл отсветява са. И нали, то е нещо, сега това е лард, ако такова го направим цветно, ще получим по-голям вижен. Не по-голям вижен, ами по-голям рейндж. Примерно то лард, че мога да сложим тук, без да виждам горе. Аре, дръпни го е, дръпни го е. А, ти тъпли си, бе. О, га. What the? Ако съм се измъкнал, а не. А, как е, как ще дойде тук, е. Той беше тъпа грешка. Не трябваше отивам на там. Или поне да го бе, да бях го убил. Че има тум. Jinx are the best AD carry in the world. 2-8. Ladies and gentlemen. Мрека кучи. Абе, я тръгаме. Не, не, не. Ма ще си. Е, исках да цяла фашна и да я убия, ама. Да го убия, да е. Та гадна катерица. Може се чуя Риот не се ли и стриля, да. 300 кръв ще е шът дауна и лесно, защото и сега ще вземам пирозите. Добре. Strike when ready.
Аз след малко се хил на нещастница. Ще дам сърен бър. Те ги боли главата. Е, гледай, та гъба на Тимо направо ми развали настроението. Е, как? Мазните цигани, мазните цигани. Всяко и реда съм взели. Е, мазни цигани. Е, поне реда не съм взели. Те ще отида на топа, защото Ренектон сега ще дойде тук. Ае, какво стана? Е, ми не мога да отида тук. Съжалявам. Искрено. Абе как не аз чаржна, бе? Ренгъра не съм го пипал от... Не знам от колко време вече. Ама доста отдавна не съм го пипал. Играят толкова различни герои. В смисъл играят различни герои. Пит си искам само когато ми събираме 5 примери да те си разцепам. В принцип не. Стара да съм... Добър с ним. И с Ренгъра много не ми се получава. Няма да се рендвам, защото тя ми още шанс. Хеймен Дигъра го фиднаха на мърша. Той не му трябва много се фидни. Как умряха толкова бързо, бе? Ето... Ищи го мазвам толкова. Е, какво сте направили, бе? Ами, Джинкса, еми аз съм добра да кери, мога да кери, спокойно, виж ми Лоу Кинга. Лоу Кинга 3.11. Аз имам повече фарм от нея, под дет съм джунгъл. Смятай. Аз накрая ще взема един ранджен сомен
и ще се осайм в тия файтове, ще ги избивам един по един. И тей. Найс ут. I seek only the strongest. Comfort breeds weakness. Smaller than the diagram. A true hunter never rests. Е, бах ти. Е, майко. Не. Е, трябваше да опусна по-рано то гаден от... Е, как ни го... Your inhibitor has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed. О, какъв бут! Ай, Джинк, спусни си от тебе! Ей, тази голяма овца! Аха-ха-ха-ха-ха! Облица повече кило от тази керри, това е. Ха-ха! Не, не. Те много тъпо. О, аз трябва, забравих, трябваше хво да се стаквам. Флеяра. Ох, как ма боли корема, направо се насирал. Гад. Взели са ми реда. Кеф. Кефче.com. А, как ма боли корема. Заеби, заеби. Трябва да чака специална покана да дойдат. Ааа, толкова мамо стара. Ай, бил меча, еми, това беше днешния епизод. Репорт Джинкс. Еми, какво ви казвам, чета? Не се получи много сполучлива игра. Не беше този път в мен грешката. В смисъл, аз долу горе правих добре без отбора, но Джинкса казваше много добра, много добра. Видях ти как завърши. Какво друго ви разправям? Ето микрофон гаден. Еми, не се получи са доста кофти. Да, хейтвайте на воля. Предложете с кой герой да е следващата игра. Нали, аз още имам идея за Вейн, но просто сега ми го взеха. Лейна де. Аде керито и... Тей. Нали, добре. Коментирайте, оценявайте и се абонирайте за още клипове. Аз бяхме съединято до следващия път.